последното стъпало. Вчера получих писмо от Катрина. Нямаше и седмица, откакто двамата с баща ми се бяхме върнали от Лос-Анджелес. Писмото беше адресирано до Уилмингтън, щата Делауер, но междувременно бях успял да се преместя два пъти. В днешно време хората променят местожителството си толкова често. Може да ви прозвучи нелепо, но когато най-сетне получиш плика с задраскани адреси, покрити слепенки сменен адрес – имаш усещането, че се взират обвинително в теб. Пликът бе мръсен и смачкан, а единият му ъгъл, разкъсан, защото бе минал през толкова много ръце. Прочетох писмото и дойдох на себе си едва в хола, където, сграбчил телефонната слушалка, се канех да позвъня на баща си. Но се отказах, ужасен от това, което можех да му причиня. Баща ми е възрастен и е прекарал два инфаркта. Как да му съобщя за писмото на Катрина веднага след връщането ни от Лос-Анджелес? Това щеше да го убие. Не му се обадих. А нямаше с кого друг да поговоря. Писмото беше толкова лично, че можех да споделя съдържанието му единствено с съпругата си или с някой много близък приятел, какъвто нямах от доста време насам. С Хелън се разведохме през 71-а и сега контактувахме само чрез обичайните коледни картички. Как си? Как върви работата? Честита нова година! Цяла нощ не мигнах. Писмото на Катрина не ми излизаше от ума. Съдържанието му можеше да се събере на обикновена почтенска картичка. Под обичайното обращение Скъпи Лари бе написано едно единствено изречение, но значението му можеше да се изтълкува по много начини, да промени целия ми живот. Спомних си как изглеждаше баща ми, когато летяхме с самолета от Нью Йорк към западното крайбрежие на 5000 метра височина. Под светлината на безмилостното слънце лицето му изглеждаше старо и посърнало. Когато пилотът съобщи, че сме прелетели на Томаха, баща ми каза. Не мислех, че е толкова далеч, Лари. Печалният му глас ме накара да изпитам неловкост, защото не бях в състояние да му съчувствам и да го разбера. Проумях го едва сега, след като получих писмото на Катрина. Роден съм в градче на 80 мили западно от Омаха, наречено Хемингфорд Холм. Живеех със семейството си, татко, мама и сестра ми Катрина. Бях две години по-голям от сестра си, която всички наричаха Кити. Тя бе красива дори като дете, не се промени и по-късно. Беше 8 годишна, когато се случи нещастието в хамбара. Но вече си личеше, че копринената и коса с цвят на пшеница няма да потъмнее, а очите ще останат тъмно сини, като скандинавските езера. Един нейн поглед и всеки мъж щеше да е готов да изстане роб. Навярно бихте ни нарекли провинциалисти. Баща ми притежаваше 300 акра плодородна земя, която засяваше с пшеница и голямо стадо. Подобни селца всички наричаха у дома. По това време повечето пътища не бяха павирани, с изключение на шосе номер 96 към Небраска и автомагистралата номер 80. Ето защо пътуването до града отнемаше цели три дни. Днес съм един от най-компетентните адвокати в независимата американска корпорация, или поне така ми казват, и откровено казано. Смятам, че репутацията ми е напълно заслужена. Веднъж президентът на голяма компания ме представи на дирекционния си съвет, като ме нарече наемен убиец. Нося скъпи костюми и обувки, изработени от най-фина кожа. Имам трима постоянни помощници, а ако ми потрябват, мога да наема още десет. Но в онези далечни времена премятах през рамовързаните с колан учебници и двамата с Катрина газехме през калта към селското училище, състоящо се само от една стая. Понякога през пролета ходехме боси. По това време още бе възможно да влезеш босонок в закосвалния или в супермаркет и да бъдеш обслужен. После майка ми почина. Ние с Катрина вече учехме в гимназията в Калъмбия Сити, а две години по-късно баща ми загуби земята си и беше принуден да изкарва прехраната си с продажба на трактори. Така семейството ни се разпадна, въпреки че отначало нещата не вървяха толкова зле. Баща ми се справяше добре с работата, откупи търговски патент, а преди около 9 години дори бе избран в управителния съвет. Колкото до мен, неоспоримите ми успехи на футболното поле ми помогнаха да спечеля стипендия за университета в Небраска, където понаучих и нещо повече, освен изкарване на топката от коридор. А какво стана с Катрина? Всъщност, исках да ви разкажа за нея. Всичко започна с случката в Хамбара, една събота, в началото на ноември. Честно казано, не си спомням годината, но Айк още беше президент. Мама замина на панаира в Калъмбия Сити, а татко отиде при най-близкия ни съсед, на 7 мили от нашето имение, за да му помогне да поправи сеносъбирачката. Новоназначеният помощник този ден не се яви на работа и след месец татко го уволни. Баща ми заръча да изпълня куп задачи, имаше работа и за кити и изрично ни забрани да играем, докато не свършим всичко. Нямахме много време, но през ноември работата по полето е почти привършена и се знае дали имаш добър урожай или си на загуба. Тази година бяхме оцелели, но това едва ли можеше да продължи безкрайно. Спомням си много ясно този ден. Небето бе облачно, не беше студено, но се усещаше полахът на зимата, сякаш всеки момент можеше да застудее, прозорците да се покрият с креш, а пътищата слепка в сняг. Полята бяха голи, а домашните животни лениви и оклюмали през къщата, сякаш преминаваха странни въздушни течения, каквито не бяхме усещали преди. В ден като този най-приятно беше в хамбара. Там бе топло, лъхаше на сено кожа и оборски тор, а някъде от висините долиташе тайнственото чороликаме на лястовичките. Вдигнали поглед нагоре, виждах ле как бледата ноемврийска светлина се процежда през процепите в покрива и се опитвахме да изпишем по букви имената си. Тази игра бе сякаш нарочно измислена за подобни мрачни есенни дни. Към третия етаж на високия хамбар водеше стълба, горе прикована към напречната града, спускаща се право към пода на хамбара. Беше ни изрично забранено да се катерим по нея, защото стълбата беше стара и разклатена. Баща ми бе обещавал хиляди пъти на мама, че ще я махне и ще постави по-здрава, но винаги, когато имаше свободно време, му се налагаше да свърши нещо по-важно. Например, да помогне на съседа да поправи сено-събирачката си. А наемният работник изобщо не си помръдваше пръста. Щом се изкатерехме по разклатената стълба, състояща се от 43 стъпала. Двамата скити ги бяхме броили стотици пъти. Се озовавахме върху напречната града на около 20 метра височина от покрития с сено пот на хамбара. След като преминахме с треперещи колене към 4 метра по градата, при което глезените ни пропукваха от напрежение, а в пресъхналите си усти усещахме вкус на изгорял бушон, се озовавахме точно над огромната купа сено. После се хвърляхме от градата право надолу с смесено чувство на страх и удоволствие и се приземявахме в дебелия сламен дюшек. Повярвайте, нищо не може да се сравни с уханието на сеното, което носи миризмата на възкръсналото лято. Лежиш сред него, усещаш празнота в стомаха, сякаш вътрешностите ти са останали горе във въздуха и се чувстваш. Чувстваш се като възкръсналия от гроба Лазар. Решил си да скочиш и си оживял, за да разкажеш преживяванията си. Естествено, този спорт ни беше строго забранен. Ако ни заловяха, мама щеше да нададе вой до небесата, а татко щеше да ни нашиба с колана, въпреки че вече бяхме големи. Първо, заради паянтовата стълба. Второ, ако загубехме равновесие и паднехме от градата преди да сме достигнали купата сено, щяхме да се размажем като пихтия на твърдия дървен пот но изкушението беше прекалено голямо. Нали знаете пословицата? Когато котките ги няма, мишките танцуват и този път изпитвахме същите чувства. Болезнено сладко усещане на страх, примесено с нетърпение. Двамата скити стояхме в подножието на стълбата и се взирахме един в друг. Лицето й беше поруменяло. Потъмнелите й очи проблясваха особено. Е, ще се качваш ли? Попитах я. Пръв ще се качи по-смелият, моментално отговори Кити. Опитах се да я предизвикам. Дамите са с предимство. Но не и е в случай на опасност, промълви тя със смирено сведени очи, въпреки че се славеше като една от най-големите мъжкарани в градчето. Винаги правеше така. Беше решила да скочи, но след мен. Добре, тогава гледай. По това време бях навършил 10 години, бях слаб като скелет и едва ли тежах повече от 40 кг. 8 годишната Кити беше по-лека от мен с 9 кг. До сега стълбата винаги ни бе издържала. Това означаваше, че и занапред ще ни издържи. Подобна житейска философия води до печални последствия много хора, дори цели нации. Започнах да се изкачвам все по-нагоре, но внезапно усетих странно предчувствие, което сякаш витаеше из прашния хамбар. Както обикновено, по средата на пътя си представих какво ще стане, ако стълбата под мен внезапно рухне. Но продължих изкачването си, докато най-сетне ръцете ми се вкопчиха в напречната града и се осмелих да погледна надолу. Обърнатото към мен лице на Кити приличаше на бледо петънце. Облечена в избеляла карира на риза и дънки, сестра ми наподобяваше малка кукла. Някъде високо над мен, в прашното пространство, под навесите, тихо чуроликаха лястовичките. Извиках познатата до болка реплика. Хей, там, долу! Гласът ми достигна до нея заедно с разхвърчалата се плява. Хей, там, горе, Изправих се и едва успях да запазя равновесие. Както обикновено, внезапно ме на силно въздушно течение, което не се усещаше долу. Чух топтенето на сърцето си и запристъпвах бавно напред, като пазах равновесие с разперени ръце. Веднъж, когато бях върху градата, към главата ми се стрелна лястовичка. Несъзнателно се отдръпнах и за малко не паднах. Треперех да не би същото да се случи и сега. Но този път ми се размина. Най-сетне стоях над спасителната купа сено. Осмелих се да погледна надолу, но не усетих страх, а вълнуваща тръпка предчувствие за опасност. После скочих в празното пространство, стиснал носа си за по-голям ефект. Както винаги, почувствах внезапната сила на земното притегляне, което безцеремонно ме изтегли към земята. Едва се сдържах да не извикам. О, Боже, съжалявам, сгреших, позволи ми да се върна. После паднах право в сеното, врязах се в него като снаряд. Докато падах, Усетих миризмата на прах и някакъв сладък аромат, сякаш се гмурках в плътна маса вода. А после най-сетне потънах изцяло. Както обикновено, носът ме засърбя, усетих непреодолимо желание да кихна. Чух как няколко изплашени полски мишки побягнаха към по-сигурно убежище в другия край на купата. Изпитах странното чувство, че възкръсвам. Спомням си, Кити веднъж сподели, че след като се озовава в сеното, се усеща по-свеже и чиста, като новородено дете. Тогава не обърнах внимание на думите й, чийто смисъл не разбирах напълно, но откакто получих писмото й, непрекъснато мисля за тях. Измъкнах се, или по-точно изплувах от купата и усетих под краката си дървения пот на хамбара. Сеното се бе напъхало в панталоните и под ризата ми бе прилепнало към лактите и към гуменките ми. Обзалагам се, че и косата ми беше пълна със сено. Междувременно, Кити бе успяла да се покатери до средата на стълбата златистите плитки подскачаха върху раменцата й и тя продължаваше да се издига, осветена от мъглявия слънчев лъч, който се прокрадваше през цепнатините. Имало е случаи, когато слънцето е светело също те ярко, както косите на кити, но в този ден нищо не можеше да се сравни с плитките й, те се открояваха като светли петна в тъмния хамбар. Помня, че не ми хареса начинът, по който стълбата се огъваше. Струваше ми се, че всеки момент ще се разпадне. Най-после Кити достигна градата. Стори ми се, че е ужасно високо. Сега аз бях за нея миниатюрна фигура с размазано бяло лице. Гласът ти долетя до мен, заедно с вихрушката от плява, вдигнала се след моя скок. Хей ти там, долу! Хей там, горе! Тя предпазливо запристъпва по градата и на сърцето ми олекна едва, когато прецених, че се намира над спасителната купа. Винаги се страхувах за нея, въпреки че бе по-ловка, дори по-атлетична. Колкото и странно да звучи това изказване по отношение на малката ми сестра. Кити стоеше, изправена на върховете на вехтите си полукецове, с протегнати ръце, сетне скочи надолу като плувкиня. Казват, че има случаи, които не могат да се забравят и не могат да се опишат. Ще се опитам да ви опиша скока на Кити, но едва ли ще мога да предам колко красив и съвършен беше. Този момент ще остане запечатан в паметта ми до края на живота ми. Не. Не мога да ви го разкажа, перото ми е бесилно. За миг тя сякаш увисна във въздуха, понесена от загадъчните въздушни течения, които явно витаяха само в тази част на сеновала. Приличаше на ярка лястовичка с златна перушина, невиждана досега в небраска. Това бе Кити, малката ми сестра, с ръце извити назад като крила, с над гръбнак Господи, колко я обичах в този миг. Сетне тя скочи, вряза се в купата и изчезна от погледа ми над главата й изригна фонтан от слама и дочух кикотенето й. Вече бях забравил колко нестабилна ми се бе сторила стълбата, докато Кити се изкачваше по нея. Когато сестра ми се измъкна от купата, бях успял да се изкача до половината. Опитах се да скоча като пловец, но както винаги в последния момент се оплаших и полетях надолу като снаряд. За разлика от Кити, винаги се съмнявах, че купата се ще се окаже под мен. Колко ли продължи тази игра? Трудно ми е да кажа. След като скочих още десетина пъти, забелязах, че слънцето залязва. Майка ми и баща ми скоро щяха да се върнат, а ние бяхме овъргалени в слама от глава до пети. Все едно, че се признавахме за виновни. Решихме да скочим още поведнъж. Докато се изкачвах, усетих как стълбата се люлее под тежеста ми и ми се стори, че чувам как ръждивите гвоздей с скриптене се измъкват от отвърстията си в дървото. За пръв път наистина се оплаших. Оплаших се до смърт. Мисля, че ако бях по-близо до земята, щях да сляза и всичко щеше да приключи благополучно. Но градата беше пред очите ми и изглеждаше стабилна. Докато изкачвах последните три стъпала, ясно чух скрибуцането на разклатените гвозди и се вцепених от страх. Бях сигурен, че този път няма да ми се размине. Но след миг ръцете ми успяха да се вкопчат в грапавата града, която пое тежеста ми. Към обляното ми със студена, неприятна подчело бяха полепнали сламки удоволствието от играта се бе изпарило. Побързах да се промъкна по градата, докато достигнах купата. Изкочих, но не изпитах никакво удоволствие от приземяването. Падайки, си представях какво ли би станало, ако се срутах върху дъските да на хамбара, а не в гостоприемните обятия на сеното. Когато се измъкнах от купата, видях, че Кити бе успяла да се покатери по стълбата. Слизай веднага, извиках. Стълбата е счупена, опасно е, ще ме издържи, самоуверено заяви тя. По-лека съм от теб. Кити, но думите ми секнаха, защото в същия миг прогнилата стълба рухна с глух трясък. Извиках, а Кити изпищя. Беше стигнала до мястото, където си бях помислил, че този път няма да ми се размине. Стъпалото, на което стоеше се щупи, отделиха се страничните стойки. За миг щупаната стълба заприлича на огромно насекомо, на богомолка или на някакъв фантастичен бръмбър което бе решило точно сега да си отиде. После стълбата се сгромоляса с оглушителен трясък върху пода на хамбара. Вдигна се облак прах, кравите оплашено замучаха. Една от тях заблъска с копита по стената на обора. Кити изкрещя пронизително. Лари! Лари, помогни ми! Веднага се досетих какво да направя. Бях изплашен до смърт, но разсъждавах хладнокръвно. Кити беше на около 20 метра над мен и отчаяно размахваше обутите си в сини дънки крака, над главата й продължаваха да чуроликат лястовичките. Признавам, че бях страшно изплашен. Вярвате ли, че и до ден днешен не мога да гледам циркова въздушна акробатика, дори по телевизията? Стомахът ми винаги се свива от страх, но знаех какво трябва да направя. Кити, дръж се здраво и не мърдай. Тя веднага се подчини. Престана да рита във въздуха и увисна надолу. Ръчичките й здраво стискаха последното оцеляло стъпало, приличаше на акробат, чийто трапец беше спрял. Втурнах се към купата, сграбчих колкото може повече сено и обратно и го хвърлих на пода. После отново се втурнах към купата. И отново. И отново. В главата ми цареше хаос. Помня само, че сламата проникна в носа ми, започнах да кихам, без да мога да спра. Тичах напред-назад и трупах сено на мястото, където доскоро бе основата на стълбата. Купата растеше съвсем бавно. Погледнах я, погледнах и към Кити, която висеше високо горе. И си представих комикса който изобразява човек, скачещ от огромна височина в чаша вода. Напред-назад, напред-назад, напред-назад. Лари не мога повече. В пронизителния и глас звучеше отчаяние. Кити, дръж се, дръж се здраво. Напред-назад. Ризата ми беше пълна със слама. Напред-назад. Сега сеното стигаше до брадичката ми, но не можеше да се сравни с 7-метровата купа, където скачахме. Помислих си, че ще има голям късмет, ако се отърве само с са чупване на краката. Знаех, че ще загине, ако не падне точно в отрупаното под нея сено. Напред-назад. Лари. Стъпалото. Стъпалото ще се счупи. Дочух равномерен скрибуцащ звук. Стъпалото се огъваше от тежеста й. Тя отново оплашено зарита във въздуха. Ако продължаваше така, положително щеше да падне в страни от сеното. Нерите и кити, изкрещях. Само пусни стъпалото, пусни го. Защото бе прекалено късно да тичам за още сено. Твърде късно за каквото и да било, освен да се надявам на чудотворно избавление. Кити мигновено се почини и полетя право надолу. Стори ми се, че пада цяла вечност. Златистите и плитки бяха штръкнали над главата. Очите й бяха затворени, а лицето – бледо като китайски порцелан. Тя не издаде нито звук, без длани пред устните си, сякаш се молеше. Кити се вряза право в средата на натрупаното сено и изчезна от погледа ми. Сеното се разхвърча, сякаш улучено от шрапнел. Когато тялото й се удари в пода, дочул глух удар. Този звук ме накара да се вледеня. Беше силен, прекалено силен. Предстоеше ми най-страшното изпитание да погледна и да разбера какво е станало. Облян в сълзи, се хвърлих върху купата и я разрових, като отхвърлях сеното зад себе си. Ето, че се показа обуто сини дънки краче, карира риза и най-сетне лицето на Кити. Беше мъртвешки бледа и очите й бяха затворени. Един поглед ми беше достатъчен да разбера, че е умряла. Светът около мен посивя като мрачен ноемврийски ден. Единствените ярки петна бяха златистите и плитки. После сестра ми внезапно отвори очите си. Видях тъмно сините и ириси. Кити, гласът ми бе прегракнал и дрезгав. В него се прокрадваха въпросителни нотки. Гърлото ми беше почти запушено от наслоената по него плява. Кити, Лари, замаяно промълви тя. Нима съм жива. Измъкнах я от сеното и я притиснах до гърдите си. Кити също се притисна към мен, и ме прегърна през врата. Жива си, прошепнах. Жива си и жива. Беше щупила само левия си глезен. И това бе всичко. Доктор Педърсен от Кълъмбия Сити влезе в хамбара заедно с баща ми и с мен и дълго се взира в тъмните сенки под покрива. Последното стъпало все още си висеше, захванато само на един гвоздей. Истинско чудо! Обърна се той към баща ми и презрително подритна натрупаното от мен сено. Сетне се качи в прашното си десото и си отиде. Усетих върху рамото си ръката на баща ми. Да идем в бараката, Лари, спокойно каза той. Навярно знаеш какво ти предстои. Да, господине, прошепнах. При всеки удар ще благодариш на Бога, че сестра ти е жива. Да, господине. Не броих ударите, но бяха толкова много, че цяла седмица след това се хранех прав, а следващите две седмици с възглавничка на стола. И всеки път, когато ме удряше с голямата си мазолеста ръка, благодарях на Бога. Благодарях му толкова високо, че накрая бях абсолютно уверен, че ме е чул. Пуснаха ме при Кити малко преди да си легна. Помня, че на прозореца и видях дрост. Кракът и беше бинтован и подпрян на дъска. Кити дълго мълча и ме гледаше толкова нежно, че се почувствах неловко. После промълви. Сено. Значи си натрупал под мен сено. Естествено, промърморих. Какво друго ми оставаше да направя? След като стълбата се щупи, не можех да се изкача догоре. Не знаех какво правиш, каза Кити. Не си знаела. Та аз бях точно под теб. Не смеех да погледна надолу. Бях много оплашена. Очите ми бяха затворени през цялото време. Втренчих се в нея, сякаш поразен от гръм. Не си знаела. Не си знаела какво правя. Тя поклати глава. И когато ти извиках да се пуснеш, ти... Ти просто си се пуснала. Кити кимна утвърдително. Но не се ли страхуваше? Тъмносините й очи се втренчиха в мен. Знаех, че си измислил нещо нали си по-големият ми брат? Бях уверена, че ще се погрижиш за мен. Ах, Кити, не си знаела, че си накосам от смърта. Закрих лицето си с ръце. Кити седна в леглото. Нежно отдръпна дланите ми и ме целуна по бузата. Вярно е, но за мен най-важното бе, че си долу. Боже, колко ми се спи. До утре, Лари. Доктор Педерсен каза, че ще се наложи да ми гипсират крака. Свалиха и гипса след около месец но междувременно всичките и съученици се подписаха върху него. Тя дори ме накара и аз да сторя същото. Така завърши происшествието в хамбара. Баща ми постави нова стълба, но никога повече не се качих върху градата и не скочих в сеното. Доколкото ми е известно, и Кити не го направи. Мислех, че това е краят на историята, но се оказа, че съвсем не е така. Всичко свърши едва преди 9 дни, когато Кити се хвърли от последния етаж на сградата на една застрахователна фирма в Лос-Анджелес. В портфейла си пази изрезка от Лос-Анджелес Таймс. Предполагам, че ми е съдено непрекъснато да я нося със себе си, но не с удоволствие, както обикновено пазим снимки на наши близки, билет от любимия спектакъл или програма от бейсболен матч. Нося тази изрезка като свой тежък кръст, защото няма кой да го поеме. На заглавната страница е отпечатано с големи букви Проститутка се хвърля от прозореца, ние пораснахме. Това е всичко, останалото не е важно. Кити, възнамеряваше да постъпи в търговски колеж в Омаха, но през лятото, след като завърши гимназия, спечели първото място в някакъв конкурс за красота и се омъжи за един от членовете на журито. Звучи като неприличен виц, нали? Моята Кити. Докато следвах право, тя успя да се разведе и ми изпрати писмо от 10 страници в което описваше от игла до конец неприятностите в брачния си живот, които навярно биха се оправили, ако имаше дете. Молеше ме да отида при нея, но да пропуснеш седмица от лекциите в правния факултет е равностойно на загуба на цял семестър в хуманитарния отдел. Със студентите ми са безмилостни. Ако само за миг изгубиш от очи подвижната мишена, може да смяташ, че си изгубил всякакъв шанс. Кити се премести в Лос-Анджелес и отново се омъжи. По времето, когато и този брак започна да се разпада, вече бях завършил юридическото си образование. Получих ново писмо от нея. По-кратко и по-горчиво от първото. Пишеше ми, че вече не може да запази равновесие на тази на въртележка. Всичко е предварително изчислено. Единственият начин да хванеш медния пръстен е да паднеш от коня и да си щупиш главата. Струва ми се прекалено висока цена за едно безплатно кръкче на въртелешката. Имаше и послепис: Можеш ли да дойдеш, Лари? От кога не сме се виждали? Писах и, че с удоволствие бих отишъл, но просто не мога. Бях поступил в престижна фирма, но трябваше да започна от най-низкото стъпало. Аз работех, а други женеха лаврите. Тази година беше решаваща за кариерата ми. Този път моето писмо беше дълго, защото говорех само за себе си и за работата си. Отговарях на всичките и писма но не исках да повярвам, че са от Кити, също както едно време се съмнявах, че купата се но ще бъде на мястото си. Докато не паднах в спасителните й обятия. Не вярвах, че сестра ми и тази измъчена жена, която се подписваше Кити и обграждаше с кръгче името си, са едно и също лице. За мен сестра ми си оставаше плоскогърдото момиченце с плитки. После тя престана да ми пише. От време на време получавах картички за коледа и за рождения си ден и жена ми отговаряше. След развода се преместих в друг град и забравих да оставя новия си адрес. Следващата година поздравителните картички ми бяха препратени, но после отново многократно се премествах. Непрекъснато си казвах, че трябва да пише на Кити и да й съобщя новия си адрес, но така и не го направих. Но както вече ви казах, това са голите факти, които нямат значение. Важно е само едно – бяхме пораснали и Кити се хвърли от последния етаж на небостъргача. Кити бе онази, която никога не се съмняваше, че спасителната купа ще бъде на мястото си. Кити винаги казваше, «Знаех, че сигурно си измислил нещо, само това е важно». И писмото й, «Днес хората променят местожителството си толкова често». Звучи налепо, но когато най-сетне получиш плика с задраскани адреси, покрит слепенки, сменен адрес, имаш усещането, че се взират обвинително в теб. В горния лявъгъл на плика Кити бе написала последния си адрес. Уютен апартамент на улица Ван Нюис, където бе живяла до деня на фаталния скок. Двамата с баща ми отидохме да приберем вещите й. Хазайката беше симпатична, явно бе харесвала Кити. Съдейки по датата на клеймото, Кити бе изпратила писмото две седмици преди да се самоубие. Навярно щях да го получа много по-рано, ако си бях направил труда да посоча новия си адрес. Явно Кити се бе оморила да чака. С Лари, Напоследък непрекъснато си мисля за това и реших, че щеше да е много по-добре за мен, ако последното стъпало се безчупило, преди да успееш да натрупаш сеното. Твоя кити, да, предполагам, че се е уморила да ме чака. Предпочитам това обяснение пред мисълта, че Кити е решила, че съм я е забравил. Не бих искал да си го е помислила, защото писмото и от едно единствено изречение би ме накарало да се притека на помощ. Но дори това не е причината за бесението ми. Щом затворя очи и се унеса, виждам образа и виждам как кити лети надолу с широко разтворени тъмно сини очи, с грациозно извито тяло, с отметнати назад ръце. За разлика от мен, тя вярваше, че сеното винаги ще бъде отдолу. По перваза, хайде, повтори Креснар, погледнете в чантата. Намирах се в разкошния му апартамент на върха на 43 етажната сграда. Подът беше заслан с тъмно портокалов релефен килим. Кафявата пазарска чанта стоеше в средата на стаята, между шезлонга, където се изтягаше креснар и покритото с кожа канапе, където не седеше никой. Много се лъжете, ако мислите да ме подкупите. Отвърнах аз. Обичам марша. В чантата наистина има пари, но това не е подкуп. Хайде погледнете. Пушеше турска цигара с ониксово цигаре. Лъхна ме приятното и ухание, прогонено след миг от климатичната инсталация. Креснар носеше купринен халат с извезан дракон. И зад очилата ме гледаха спокойни и интелигентни очи имаше вид точно на това, каквото беше в действителност. Абсолютен, 500 каратов изпечен мръсник. Обичах жена му, тя също отвръщаше на чувствата ми. Предполагах, че той ще ми създава неприятности. Знаех, че в момента прави точно това, но не ми беше ясно какво точно е измислил. Приближих се до чантата и я преобърнах. На килима се разпиляха пачки. Вдигнах една и я преброих 10-20 доларови банкноти. Пачките бяха много. 20 000 долара, небрежно каза той и дръпна от цигарата си. Изправих се. Ей, какво? Всичките са за вас. Не ги искам. Заедно с парите ще получите и жена ми. Замълчах. Марша ме бе предупредила за тактиката му. Прилича на котка, казваше тя, или по-точно на проклет стар котарак. Ще се опита да си поиграе с теб като смишка. Разбрах, че сте професионален тенисист, рече той. Никога преди не съм виждал хора с подобна професия да не би да намеквате, че вашите детективи не са ви дали снимката ми. О, разбира се, размаха той небрежно цигарето си. Получих дори филмче, заснето в мотел, бейсайт, със скрита зад огледалото камера. Но навярно ще се съгласите, че снимките не създават вярна представа. Щом казвате, Марше ме предупреждаваше. Непрекъснато променя тактиката си, така принуждава враговете си да се отбраняват. Скоро ще те предизвика да го нападнеш, но ударите ти ще попаднат в празно пространство защото той вече те дебне някъде другаде. Говори колкото е възможно по-малко, Стен. И помни, че те обичам, поканих ви тук, за да си поговорим по мъжки, мистер Норис. Приятна беседа между две цивилизовани човешки същества, едното от които е отмъкнало съпругата на другото. Понечих да му възразя, но се отказах. Как ви се видя в Сан Куентин? Запита креснер, като изпускаше лениво кълбета дим. Известен затвор в САЩ, бележка на преводача, не особено приятно разбрах, че сте прекарали там три години. Заради кражба с взлом, ако не се лъжа. Марше знае за това, отвърнах и моментално съжалих, че се бях хванал на уловката му, точно както ме предупреждаваше жена му. Запращах към него леки топки, а той ги забиваше със съкрушителна сила. Позволих си да накарам моите хора да преместят колата ви. Креснар погледна през прозореца. Всъщност, това съвсем не беше прозорец, а остъклена стена, сплъзгаща се врата по средата. Отвън имаше балконче, голямо колкото почтенска марка, а отвъд него. Страхотна пропаст. Имаше нещо особено в тази врата, но не можех да разбера точно какво. Жилището ми е много комфортно, каза Креснар. Надежна охрана, вътрешни телевизионни камери и прочее. Един от хората ми свърза на късо стартера на колата ви и я е премести на няколко преки от тук. Той погледна към окачение над канапето модернистичен часовник във формата на изгряващо слънце. Беше 8 и в 8.20 същия човек ще се обади на полицията от уличен автомат. Най-късно в 8.30 блюстителите на реда ще открият около 200 грама хероин, скрит в резервната гума в багажника ви. Гарантирам ви, че ще бъдете най-търсеният човек, мистер Норис. Всичко бе прекрасно измислено. Бях попаднал в капана, въпреки всичките ми усилия да го избягна. В края на крайщата се оказах лесна плячка. Това ще се случи, освен ако наредя на моя човек да не се обажда в полицията. При едно условие да ви кажа къде е марша, нали? Няма да го бъде Креснер, защото наистина не зная. Решихме да поступим така точно заради вас. Хората ми я следят. Лъжете се. Мисля, че им си изплъзнахме още на летището. Креснер въздъхна, измъкна тлещата цигара и я пусна в хромиран пепелник с подвижен капак. Просто така. Без притеснение, без смущение. С еднаква лекота би смачкал и изпушената цигара и сте нурис. Прав сте. Хората ми побесняха, защото се хванаха на изпитание номер с дамската туалетна. Едва ли някой е очаквал толкова стар трик, замълчах. Според предварителния план, Марша трябваше да заблуди преследвачите, да се върне в града и да отиде на автогарата. В джоба си имаше 200 долара. Всичките ми спестявания. С тях можеше да си купи билет и да отпътува в която и да е посока. Винаги ли сте така мълчалив? Попита Креснер, сякаш живо се вълнуваше от това. Подчинявам се на съветите на марша. В гласа му се промъкна нотка на раздразнение. Предполагам, че ще защитавате правата си, когато полицията ви залови. Може би не разбирате, че при следващата ви среща жена ми ще бъде сбръчка на бабичка, седнала в люлеещ се стол. Доколкото знам, притежаването на наркотици може да ви донесе присъда от 40 години. Всичко това няма да ви върне марша. На устните му се появи бледа усмивка. Точно в това е същността на въпроса. Нали? Ще се опитам да ви представя нагледно ситуацията. Вие и жена ми сте се увлекли един по друг и сте се любили. Ако откраднатите нощи в ефтини хотели могат да се нарекат любов. Жена ми ме напусна. За сметка на това, вие сте в ръцете ми и при това в безисходно положение. Смятам, че обобщението е напълно задоволително и точно. Сега разбирам защо е писнало от вас, отвърнах аз. За моя изненада той отметна глава назад и се разсмя. Знаете ли, мистер Норис, започвате да ми харесвате. Вие сте един вулгарен пъзлю, но ми се струва, че имате добро сърце. Марша често го е казвала, но аз изпитвах и известни съмнения. Винаги е била слаб познавач на човешкия характер. Но вие наистина сте човек с замах. Затова реших да постъпя по този начин. Марша сигурно ви е казала, че обичам да се обзалагам. Така е. Сега разбрах защо вратата в остъклената стена ми се бе сторила особена. Беше посред зима, едва ли някой се канеше да пие чая си на открито на върха на 43-етажната сграда. Балконът беше празен, предпазната мрежа на прозореца. Свалена. Защо ли го беше направил? На всички е ясно, че не обичам особено много жена си, каза Креснар, докато поставяше внимателно втора цигара в цигарето. Навярно ви го е казвала. Обеден съм, че човек с вашия Опит разбира, че щастливите съпруги не попадат при първия удобен случай в леглото на учителя по тенис в местния клуб. За мен Марша е превзета малодушна лъжепоританка, лигла, ревла клюкарка. Достатъчно. Креснар се усмихна хладно. Извинете, все забравям, че говорим за нашата обща любима. Часът е 8 и 16. Нервен ли сте? Свихраме не. Опорит до край, каза той и запали цигара. Не се ли очудвате, защо не се отказвам от Марша, след като я мразя толкова. Изобщо не ми е чудно. Той се намръщи. Вие сте само един себичен, алчен негодник. Никой няма право да притежава нещо ваше, дори когато вече не го желаете. Креснар се изчерви, а после се засмя. Браво, мистър Норис! Едно на нула за вас. Отново свихра мене. Ще ви предложа един облог. Ако спечелите, ще излезете свободен от тук, заедно с парите и съпругата ми. Но ако загубите, ви чака смърт. Без да искам, погледнах към часовника. Показваше 8 и 18. Съгласен съм, отвърнах. Пък и какво друго можех да направя? Поне печелех време. Трябваше да намеря начин да се измъкна от тук, с или без парите. Креснер вдигна слушалката и набра някакъв номер. Тони, план номер 2 и затвори телефона. Какво означава това? Ще позвъня на Тони след 15 минути и той ще отстрани уличаващите доказателства от багажника на колата ви и ще я върне тук. В противен случай ще се свърже с полицията. Май не сте от най-доверчивите. Не ставайте смешен, мистър Норис. На пода лежат 20 000 долара. В този град убиват и за 20 цента. Какъв е басът? Креснер изглеждаше искрено засегнат. Облок, мистър Норис. Облок. Джентълмените се обзалагат. На бас се хващат само простаците. Както кажете. Отлично. Забелязах, че гледахте към балкона. Предпазната мрежа е свалена от вратата. Точно така, Свалих я днес след обед. Предлагам ви следното. Трябва да обиколите сградата по Перваза, който минава точно под моя апартамент. Ако се справите успешно, получавате голяма печалба. Вие сте луд. Точно обратното. Живея тук вече 12 години и съм предлагал същия облок на 6 души. Трима бяха професионални атлети като вас. Първият беше известен ръгбист, прославил се повече с участието си в телевизионните реклами, отколкото си играта си. Вторият, прочут жокей, който печелеше много пари, но плащаше огромни издръжки на съпругите си. Останалите трима бяха по-незначителни люде с различни професии. Приличаха си в едно, имаха нужда от пари и притежаваха грациозни тела. Креснар изпусна замислено няколко колелца дим и продължи. Петимата отказаха моментално, а един от тях прие облога. Условието беше да получи 20 000 долара или да бъде на мое разположение за 6 месеца. Естествено спечелих. Той надникна само веднъж през балкона и едва не припадна. По лицето му заигра презрителна усмивка. Каза, че долу всичко изглеждало толкова малко. Тази гледка разстрои нервите му. Защо мислите, че? Прекъсна ме с нетърпелив жест. Не ме отекчавайте, мистер Норис. Обеден съм, че ще го направите, защото нямате друга възможност. Избирайте или облога, или 40 години в Сан Куентин. Парите и съпругата ми са само допълнителен стимул, свидетелство за благия ми характер. Каква е гаранцията, че няма да ме измамите? Представете си, че ви се подчиня. А после се окаже, че въпреки всичко Тони се е обадил в полицията според първоначалния план. Креснер въздъхна. Вие сте типичен случай на параноик, мистер Норис. Не обичам съпругата си и присъствието й действа зле на пословичното ми самочувствие. За мен 20 000 долара са нищожна сума. Всяка седмица раздавам четворно повече за подкупи на полицията. Обаче облогът. В очите му се появи странен блясък Облогът стои над всякаква цена. Креснар млъкна и ме остави да размишлявам върху думите му. Вероятно знаеше, че доверчивите му жертви винаги разчитат на някакъв шанс. Самият аз бях 36 годишен безделник. Ръководството на клуба щеше да ме изгони, ако не беше влиятелната намеса на марша. Не умеях да върша нищо, освен да играя тенис. Трудно би било да си намеря работа дори като портия. Бях осъждан за дребно хулиганство, а работодателите не обичат хората с тъмно минало. Най-смешното беше, че наистина обичах Марша Кресна. Обикнах я след два урока по тенис, а и тя се влюби в мен. След 36 години щастлив ергенски живот лапнах, като шаран по жената на един от шефовете на мафията. Типичен пример за мръсния късмет на Стен Норис. Естествено, старият Котарак, който седеше срещу мен и пушеше скъпата си цигара, знаеше всичко това, дори и нещо повече. Нищо не ми гарантираше, че няма да ме предаде на полицията, ако спечелех облога. В едно бях абсолютно сигурен. Ако не приемех, след час щях да се озова в Дранголника и да изляза оттам в началото на следващия век. Мога ли да ви задам един въпрос? Кажете, мистър Норис. Погледнете ме право в очите и признайте, дали ще играете честно. Той впине възмутим поглед в мен и отвърна. Мистър Норис, аз никога не мамя. В такъв случай приемам. Нима имах друг избор. Креснар се изправи, лицето му сияеше. Отлично. Елате с мен. Приближихме се до балкона. По лицето му личеше, че си е представял тази сцена стотици пъти и безкрайно се забавляваше сега, когато всичко ставаше в действителност. Прошепна за мечтано. Первазата е широк 15 см. Измервал съм го лично, дори съм заставал върху него, но разбира се, хванат за балкона. Трябва само да прекрачите железните парила. Те стигат до гърдите ви. Отвъд балкона няма да имате никаква опора. Ще трябва да се прокрадвате сантиметър по сантиметър и да внимавате да не загубите равновесие. Очите ми се спряха на уреда, закачен от външната страна на прозореца. Кръвта ми се смрази, беше ветропоказател. Небостъргачът се намираше близо до езерото, но около имаше само по ниски сгради, които не представляваха пречка за ледения вихър и той щеше да се забива като нож в тялото ми. Иглата на уреда беше спряла на десетото деление но един внезапен порив на вятъра положително щеше да я изтласка двойно по-високо. Виждам, че забелязахте моя ветропоказател, радостно отбеляза Креснар. От другата страна духа повече, тъй че ветрецът може да ви се стори по-силен. Тази вечер е сравнително тихо. Случвало се е стрелката да стигне до 85, сградата започва леко да се улюлява, сякаш се намирате на мачтата на кораб. А и времето днес е доста меко за сезона. Посочи светещите числа на върха на небостъргача вляво беше минус 12 градуса. Но с този леден вятър действителната температура, навярно, беше около минус 24. Попитах го дали има някакво палто. Бях облечен само с тънко сако. Ови нямам. Светещите числа се смениха с други, които показваха времето. Беше 8.32. Време е да тръгвате, мистър Норис. А пък аз ще позвъня на Тони да приведе в изпълнение план номер 3. Разбирате ли, той е добро момче, но е склонен към прибързани действия. Разбирах го добре, дори прекалено добре, но мисълта за живот с Марша, далеч от пипалата на Креснар, при това с достатъчно средства, за да започна някаква работа, ме накара да отворя плъзгащата се врата и да изляза на балкона. Навън бе студено и влажно, вятърът въвираше косата в очите ми. Зад мен Креснар промълви «Бонсуир». Не си направих труда да се обърна. Застанах на парилата, без да поглеждам надолу. Имаше време за това. Започнах да вдишвам и да издишвам дълбоко. Тези вдишвания не са упражнение, а един вид самовнушение. С всяко вдишване и издишване освобождавате разума си от излишни дразнители и започвате да мислите само за предстоящия матч. Първото вдишване ми помогна да забравя за парите, а второто за Креснар. По-трудно ми беше да се освободя от образа на Марша. Тя непрекъснато се явяваше пред очите ми. Съветваше ме да не ставам глупак и да не се хващам на номерата на Креснар, който може би никога не мамеше, но винаги се застраховаше срещу евентуална загуба. Не я послушах. Просто не можех да си го позволя. Ако загубех този матч, нямаше да черпя бира и да слушам подигравките на приятелите си, както ставаше друг път. Щях да бъда само алено петно, размазано в двете посоки на Дикман Стрит. Когато реших, че съм се съсредоточил напълно, хвърлих поглед надолу. Небостъргачът се спускаше като гладка тебеширена стена в низините. Паркираните коли приличаха на ефтини модели на матчбокс, а движещите се автомобили представляваха само светещи точици. Ако човек падне от такава височина, ще има предостатъчно време да осъзнае случилото се и да види как вятърът издува дрехите му, докато земята долу го притегля с шеметна бързина. Ще му остане време да нададе продължителен писък, а сетне ще се плесне на тротуара, като презряла любеница. Разбрах защо другият се бе отказал, но него са го чакали само 6 неприятни месеца, докато мен ме заплашваха 40 дълги монотонни години без марша. Погледнах към Перваза, никога не съм предполагал, че 15 см могат да бъдат толкова малко разстояние. За щастие, сградата беше сравнително нова и Первазът нямаше да се срути под тежеста ми. Поне така се надявах. Прехвърли се през парилата и спуснах внимателно краката си, докато докоснаха перваза. Петите ми стърчаха над бездната. Подът на балкона стигаше до гърдите ми. Виждах апартамента на Креснар през железните решетки. Той стоеше на вратата, пушеше и ме наблюдаваше, както ученият наблюдава опитно свинче, за да установи въздействието на най-новия си препарат. «Обадете се!» – извиках, като се придържах за парилата. «Какво?» «Обадете се на Тони!» «Няма да мръдна от тук», докато не го направите. Креснер влезе във всекидневната. Стаята изглеждаше удивително топла, сигурна и уютна. И вдигна слушалката. Постъпката ми беше безсмислена. Воят на вятъра заглушаваше гласа му. Той затвори телефона и се върна. Уредено е, мистер Норис. Дано да е така. Довиждане, мистер Норис. Ще се видим след малко. Може би. Разговорите приключиха. Настъпи време да действам. Представих си за последен път марша. Пред очите ми изплуваха светло кистенявата и коса, големите сиви очи, прекрасното тяло. После прогоних окончателно образа и от памета си. И никакво поглеждане надолу. Зейналата пропаст можеше лесно да ме парализира, да ме накара да се вцепеня, докато загубя равновесие или просто припадна от страх. Трябваше да гледам само напред и да забравя всичко, освен перваза под краката си. Пристъпих вдясно, като се стараях да се придържам колкото е възможно по-дълго към перилата. Веднага ми стана ясно, че ще трябва да използвам всички развити от тениса мускули на глезените. Петите ми стърчаха извън перваза и цялата тежест падаше върху сухожилията. Достигнах края на балкона и ми се стори, че няма да посмея да се отделя от спасителните перила. Наложих си да го направя. По дяволите 15 см са съвсем прилична широчина. Казах си, че ако первазът беше на 30 см от земята, а не на 120 метра, щях да профуча около сградата точно за 5 минути. Просто трябваше да си го внуша. Да, но ако паднеш от 30 см, си казваш много важно. И опитваш отново. Тук горе имаше само една възможност. Плъзнах краката си, един след друг в страни и пуснах парилата. Разперих ръце и опрях гланите си върху наравната мазилка на небостъргача. Погалих каменната стена, искаше ми се да я разцелувам. Връхлетяме силен порив на вятъра, който преобърна яката на сакото ми в лицето ми и ме накара да се улюлея. Сърцето ми подскочи в гърлото и остана там, докато вятърът не стихна. Едно по-силно подухване можеше да ме отнесе от тесния первас и да ме запрати в мрака. От другата страна вятърът щеше да е още по-страшен. Обърнах глава вляво и притиснах буза към стената. Креснър ме наблюдаваше, надвесен от балкона. Провикна се любезно. Забавлявате ли се? Беше облякал кафяво палто от камилска вълна. Нали нямахте палто? Промърморих аз. Излагах ви спокойно, отвърна Креснар. Имам навик да лъжа. Какво искате да кажете? Нищо, абсолютно нищо. Или може би намеквам нещо. Лек психологически натиск, мистер Норис. Препоръчвам ви да не се бавите. Глезените се уморяват и ако не издържат. Измъкна от джоба си ябълка, отхапа от нея и я запрати надолу. Дълго време не се чу никакъв звук, после до да ушите ми долетя отвратително приглушено плясване. Креснар се ухили злорадо. Действията му ме разсейваха. Усетих как паниката в пистоманени зъби в периферията на мозъка ми. Обземе ужасяващо чувство на страх, което заплашваше да ме погълне. За да го прогоня, извърнах глава и отново направих дихателни упражнения. Погледът ми попадна върху светещата реклама на банката, където беше изписано 8 и 46. Кооперативната банка пести вашето време. След 3 минути се овладях напълно. Навярно Креснер беше решил, че съм се вцепанил от страх и ме възнагради с подигравателно ръкопляскане, когато видя, че тръгвам към ъгъла на сградата. Започнах да усещам студа. От езерото духаше бръснещ вятър. Студената прилепваща влага се впиваше като свредъл в тялото ми, което започна да се вкученясва. Въпреки това пристъпвах бавно и предпазливо, вятърът издухваше тънкото ми сако. Само така щях да оцелея. Всяко прибързано действие можеше да ме запрати в бездната. Когато стигнах до края на стената, часовникът на банката показваше 8,52. На пръв поглед не изглеждаше трудно да се прехвърля от другата страна. Паравазът завиваше под прав Протегнах предпазливо дясната си ръка и усетих течението. Всяко погрешно движение щеше незабавно да ме погуби. Спрях и зачаках вятърат да стихне, но в продължение на цяла вечност той отказваше да го стори, сякаш бе покорен съюзник на Креснар. Леденият въздух шибаше лицето ми, забиваше жестоки невидими пръсти в тялото ми, които ме дразнеха и изтезаваха. След един особено силен порив осъзнах, че дори да стоя до безкрай, вятърът никога няма да отслабне напълно. Изчаках мъничко да отихне, прехвърлих десния си крак отвъд и обгърнал с ръце двете стени, успях да премина от другата страна. Залитнах, течението ме класна едновременно в две посоки. За миг бях абсолютно сигурен, че Креснер ще спечели облога. Направих още една крачка и се притиснах плътно до стената, при дъх се изплъзна от пресъхналото ми гърло. В този момент дочух трещене, което отекна право в ухото ми. Стреснах се, направих рязко движение назад и едва успях да се задържа. Ръцете ми се откъснаха от стената и замахаха трескаво, за да запазят равновесие. Ако се бяха блъснали в каменната фасада, с мен щеше да е свършено. Но само след миг, който ми се стори цяла вечност, притеглянето благоволи да ме върне до стената, вместо да ме запрати на тротуара в подножието на небостъргача. Дишах на пресекулки, дробовете ми свистяха мъчително. Краката ми бяха отмалели, сухожилията бяха напрегнати като високоволтови проводници. Никога не се бях чувствал толкова смъртен. Приятелката с косата надничаше през рамото ми. Погледнах нагоре. И видях Креснар надвесен от прозореца на спалнята, на метър и половина от мен. Усмихваше се, а в дясната си ръка държеше кречетало. Исках да ви поразвеселя. Не си направих труда да му отговоря, пък и остата ми едва ли щеше да изрече членоразделен звук. Сърцето ми биеше лудо. Преместих стъпалата си още няколко сантиметра напред, за да не му хрумне да се наведе и да ме блъсне надолу. Спрях, затворих очи и започнах да дишам дълбоко, за да се овладея тази страна на сградата беше по-къса. Вдясно се извисяваха само най-високите небостъргачи в града, вляво съзирах тъмния овал на езерото, по повърхността му плуваха няколко светещи точици. Вятърът стенеше и ридаеше. Заобиколих втория ъгъл без особено затруднение. Тук течението не беше така силно. Внезапно почувствах как нещо ме хапе. Изпъшках, дръпнах се рязко назад и залитнах, после се притиснах плътно до стената. Отново това охапване. Не, не ме хапеше, а ме кълвеше. Погледнах надолу. На първа застоеше гълъб и ме гледаше с блестящите си, изпълнени с омраза очички. Хората в големите градове са свикнали с гълъбите. Те са нещо обичайно, както таксиметровите шофьори, които не ви връщат рестото до 10 долара. Тези птици не обичат да летят и ви правят път неохотно, сякаш тротуарите по право им принадлежат. При това често можете да откриете визитните им картички върху колата си. Въпреки това, не им обръщате внимание. Понякога стават досадни, но си остават на трапници в нашия свят. В случая на трапникът бях аз. При това гълъбът сякаш разбираше колко съм безпомощен. Отново забичовка в изтръпналия от умора десен глезен и силна болка проряза крака ми. Махай се, озъбих се аз. Изчезвай. В отговор птицата отново ме клъвна. Очевидно бях нахлу в собствената й територия. Тук целият първаз беше покрит с курешки. Отгоре долетя приглушено писукане. Извих врата си и погледнах в тази посока. Към лицето ми се стрелкаше за човка, едва се въздържах да не отскоча назад. За малко щях да стана първата в историята жертва на нападение от гълъб. Този път човката принадлежеше на женската, която пазеше гнездото с малките си, разположено под тясната стряхат на покрива. За щастие беше прекалено далече, за да ме стигне. Съпругът и отново ме клъвна. Усетих как от крака ми бликна кръв. Пак се повлякох напред, надявах се да прогоня птицата от перваза. Напразно, гълъбите не са страхливи, особено у нези, които живеят в града. Ако връхлитащият камион само ги кара да заситнят малко по-бързо, то прикован върху перваза човек изобщо не може да ги стресне. Пристъпих напред. Нападателят бързо отскочи, блестящите му очички нито за миг не изпускаха лицето ми освен когато забиваше острата си човка в ранения глезен. Болката беше непоносима. Птицата кълвеше живо месо. Струваше ми се, че го яде. Изритах гълъба с десния си крак. Ударът беше слаб, но не можех да си позволя резки движения. Птицата запърха леко с криле и поднови нападението. А аз едва не полетях надолу. Гълъбът забиваше клюна си отново и отново. Леденият вятър връхлетя върху мен и ме накара да се олюлея, Пръстите ми се ожулиха от грубия камък, застинах на място, притиснал буза към стената, задъхах се. Дори за 10 години креснер не би могъл да измисли по-ужасно мъчение. Едно забождане на острата човка не беше толкова страшно. Две-три вече бяха нетърпими навярно проклетата птица. Успя да ме клъвне поне 60 пъти, преди да достигна железния парапет на отсрещния апартамент. Улових се за него с чувството, че съм достигнал вратите на рая. Пръстите ми обгърнаха влюбено студените вертикални пречки и се впиха в тях, сякаш никога нямаше да ги пуснат. Пак тази ужасна човка. Гълъбът ме гледаше почти самодоволно с блестящите си очички, уверен в моята безпомощност и в собствената си неуязвимост. Напомняше ми лицето на Креснар, когато ме извеждаше на балкона. Сграбчих здраво железните решетки, замахнах скрак с крак и точно попадение и изритах птицата. Тя нададе писък който ме изпълни с злорадство, запърха с криле и се издигна във въздуха. Няколко сиви перца се посипаха по перваза, други полетяха надолу, като се виеха плавно в мрака. Изпълзях с усилие нагоре и задъхан се строполих на балкона. Въпреки студа бях плувнал в пот. Не помня колко време съм останал там, тялото ми събираше нови сили. Светещата реклама на банката не се виждаше от тук, а аз никога не нося часовник. Наложих си да седна, преди мускулите ми да са се вдървили и внимателно навих надолу чорапа. Левият глезен беше разранен и кървеше, но раната изглеждаше повърхностна. Ако някога се измъкнах здрав и читав от тук, щях да се погрижа за дезинфекция. Един бог знае какви микроби разнасят гълъбите. Хрумна ми да бинтовам кървящата рана, но се отказах, защото можех да се препъна в превръзката. По-късно щях да разполагам с достатъчно време, както и с 20 000 долара, за да си купя превръзки. Хвърлих изпълнен скупнеш поглед към тъмния апартамент. Стаите бяха голи, пусти, необитавани. Тежка предпазна мрежа притискаше вратата. Можех да я разбия и да се вмъкна там, но това означаваше да се откажа от облога. Щях да загубя нещо много по-ценно от парите. Реших, че не бива да отлагам повече и се прехвърлих обратно на перваза. Проскубаният гълъб беше кацнал под гнездото, където курешките бяха наслоени най-дебело. Гледаше ме злобно, но едва ли щеше да ме нападне, след като видя, че се отдалечавам. Откъснах се неохотно от спасителните парила. Първите крачки ми се сториха много по-трудни, отколкото когато тръгвах от балкона на Креснар. Разумът ми казваше, че трябва да го направя. Но тялото и особено глезените крещяха, че ще е лудост да изоставя безопасното си убежище. Насилих се да тръгна. В мрака изникна лицето на марша и ми даде стимул да продължа. Добрах се до следващата къса страна на сградата, заобиколих ъгъла и запристъпвах напред. Вече наближавах целта, обземе непреодолимо желание да побързам, да приключа с тази гадна история. Но всяко непредпазливо движение означаваше сигурна смърт, затова си наложих да вървя бавно. При последния ъгъл течението едва не ме събори. Успях да го премина благодарение на късмета си, а не на някаква особена ловкост. Опрях се на стената, докато си поема дъх. За първи път осъзнах, че съм на път да спечеля облога. Ръцете ми приличаха на замръзнали окървавени парчета месо, усещах пареща болка в глезените, особено в десния и скалван от гълъба. Пота се стичаше в очите ми, но вече знаех, че съм спечелил. Някъде по средата на пътя съзрях топлата жълта светлина, идваща от апартамента на Креснар. Рекламата на банката сияеше в далечината, като приветствен надпис. Беше само 10.48 но ми се струваше, че съм прекарал цяла вечност върху тесния първас. Бог да е на помощ на Креснар, ако се опита да ме измами. Желанието ми да бързам се изпари. Отлагах с наслаждение мига на избавлението. Когато ръцете ми сграбчиха орнаментните парила, часовникът показваше 11. Повдигнах се, прехвърлих се вътре и с облегчение се сгромолясах на балкона. Тогава усетих върху слепоочието си леденото стоманено дуло на тежък пистолет. Вдигнах очи и съзрях някакъв главорез с такова страшно лице, че би спряло дори механизма на Биг Бен. Отлично, раздаде съгласът гласът на Креснар. Моите поздравления, мистер Норис. Той побърза да подкрепи думите си с одобрително ръкопляскане. Вкарай го вътре, Тони. Тони ме изправи на крака, така внезапно, че уморените ми глезени се огънаха. При влизането се препънах в прага на балконската врата. Креснер стоеше до камината и отпиваше Бренди от чаша с големината на кръгъл аквариум. Парите бяха прибрани в чантата, а тя стоеше на старото си място по средата на тъмно портокаловия килим. Видях лицето си в огледалцето на насрещната стена. Косата ми беше разрошена, върху бледите ми бузи горяха две ярки петна. Погледът ми беше безумен. Наслаждавах се на образа си само секунда. В следващия момент полетях през стаята. Улучих шезлонга. Препънах се в него. Той се преобърна и ме затисна. Щом успях да си поема дъх, седнах и изрекох с огромно усилие. Мръсен измамник. Всичко е било инсценирано предварително. Вярно е, отвърна Креснар и внимателно постави чашата си върху камината. Но не съм измамник, мистър Норис, само приемам безкрайно трудно загубите. То е тук, за да ви предпази да не извършите нещо. Необмислено. Той подпря с пръсти брадичката си и се изкиска. Не приличаше на човек, който приема тежко загубата, а по-скоро на котка с полепнали по муцуната пара от канарче. Изправих се на крака и внезапно усетих по-силен страх, отколкото докато бях на перваза. Продумах бавно. И все пак не успяхте да ме измамите. Изобщо не съм ви лъгал. Извадих хероина от колата ви и я върнаха на старото им място. Парите са в чантата. Можете да ги вземете и да си вървите. Прекрасно, отвърнах аз. Тони стоеше до стъклената врата, и все така приличаше на забравена гротескна маска от деня на вси свети. Ръката му стискаше тежкия револвер. Отидох до чантата, взех я и се отправих към вратата. Краката ми трепереха, очаквах всеки момент да ме застрелят в гърба. Отворих вратата и отново изпитах победоносното чувство, което ме бе обзело, когато заобиколих последния ъгъл. Застигнаме ленивият подигравателен глас на Креснер. Сигурно си въобразявате, че сме се хванали на стария трик с дамската туалетна. Спрях на прага и бавно се обърнах, притиснал чантата до гърдите си. Какво искате да кажете? Вече ви съобщих, че не обичам да мамя при обзалагане и никога не съм го правил. Спечелихте три неща, мистер Норис. Парите, свободата и съпругата ми. Първите две вече получихте, а третото можете да приберете от градската морга. Краката ми се подкосиха, втренчих се безмълвно в него. Тялото ми се вцепани от ужас. Да не си въобразявате, че ще ви отстъпя в гласа му се промъкна състрадателна нотка. О, не, парите и свободата са ваши, но не и марша. При това не можете да ме обвините в нечестна игра, след като я погребете. Дори не пристъпих към него. Креснар можеше да почака. Тръгнах към Тони, който ме наблюдаваше с глуповато изражение. Креснар му нареди с отекчен глас. Застреляй го, ако обичаш. Запратих чантата. Тя удари ръката, която държеше пистолета, и го отклони. Докато обикалях небостъргача, не бях използвал ръцете и китките си, а в тях е силата на всеки тенисист. Куршумът се заби в килима, вече бях господар на положението. Лицето представляваше най-опасното оръжие на Тони. Изтръгнах пистолета от ръката му и го ударих с приклада по носа. Тялото му се свлече на пода с измъчено грухтене. Креснар беше вече на прага, стрелях над главата му и извиках «Не мърдай или ще те убия!» Явно размисли, защото се подчини. Обърна се и видях, че е изоставил позата на уморен от живота космополит. Самодоволното му изражение се изпари окончателно, когато видя, че то ни лежи на пода и се дави в собствената си кръв. Тя не е умряла, побърза да каже Кресна. Съгласете се, че все пак трябваше да ми остане нещичко, на устните му затрептя измъчена, угодническа усмивка. Може да съм глупак, но не чак до там. Промълвих с глух помръкнал глас. Защо не? Марша бе всичко за мен, а този човек я предлагаше за продан. Ръцете му трепереха, посочи към разпилените в краката на тони пари и каза: Това е нищожна сума. Ще ви дам 100 000. Или 500 000. Какво ще кажете за цял милион в швейцарска банка? Или? Прекъснах го. Ще се басирам с теб. Той откъсна за миг очи от дулото на пистолета и ме погледна оплашено. Какво искате да? Ще се басираме, повторих аз. Няма да бъде обзалагане, а най-обикновен бас. Басирам се, че не ще успееш да обиколиш сградата по онзи Первас. Лицето му пребледня като на мъртвец, стори ми се, че ще припадне. Вие, промълви той. Ето условието. Продължих с безжизнен глас. Ако успееш, ще те пусна. Какво решаваш? Не, прошепна Креснар. Очите му се облещиха от страх. Добре, съгласих се, аз и насочих пистолета. Той протегна умоляващо ръце и извика. Не, не дейте. Приемам навлажни с език пресъхналите си устни. Посочих с пистолета към вратата на балкона, Креснар се повлече пред мен. Не трепери, това само ще те затрудни. Посъветвах го ехидно. Два милиона. От гърлото му се процеждаше само дрезгаво с кимтене. Ще ви дам два милиона в небелязани банкноти. Не бих приел и 10 милиона. Но ти гарантирам, че ако обиколиш сградата, ще те пусна. След минута Креснар вече стоеше на перваза. Беше по-нисък от мен, и иззад перилата се подаваха само облещените му умоляващи очи. Побелелите от напрежение пръсти стискаха перилото, като че беше решетка на затворническа килия. Моля ви, прошепна той, каквото пожелаете. Губиш си времето, а това е вредно за глезените. Креснар не помръдна, докато не допрях дулото на пистолета до челото му. Запъплив дясно, от гърдите му се изтръгнаха жалостиви стенания. Часовникът на банката показваше 11:20. Не вярвах да се добере до първия завой. Застиваше неподвижно, после пристъпеше рязко, като преместваше скован от центъра на тежеста. Вятърът издухваше халата му. В 12 зави завиза тъгъла и изчезна от погледа ми. От тогава изминаха почти 40 минути. Ослушах се да чуя затихващия му писък, когато политне надолу, съборен от течението. Но не чух нищо. Може би вятърът е отихнал. Спомням си, че докато бях навън, го смятах за съюзник на Креснар. Може би просто имаше късмет а може да се е строполил като трепереща пихтия на оттатъчния балкон и не смее да продължи. Навярно знае, че ще го застрелям като куче, ако го заваря там. Питам се само как ли ще му хареса онзи гълъб. Нима до чух вик. Не съм сигурен. Може да е воят на вятъра. Няма значение. Часовникът на банката показва 12.44. След малко ще разбия вратата на другия апартамент и ще проверя балкона. За сега обаче седя на балкона на Креснар и стискам тежкия пистолет в случай, че развяващият се халат на съперника ми се появи ъгъла. Креснар казваше, че никога не мами при обзалагане, но аз съм го правил. Камионите! Наричаше се снодграс, и по лицето му личеше, че се кани да направи нещо необикновено. Очите му бяха облещени. Бялото им лъскаше като на куче, готово да налети на бой. Двете хлапета, които нахълтаха в паркинга със стария си Фюри, се опитаха да го разобедят, но той беше навирил глава, сякаш се вслушваше в някакъв вътрешен глас. Закръгленото му беше пристегнат в хубав. Малко поизлъскан на седалището костюм, беше търговски пътник и притискаше до гърдите си чантата с мостри, като заспало кученце. «Опитай се пак да пуснеш радиото», каза шофьорът, седнал на бара. Барманът, който обикновено приготовляваше аламинутите, свира мене и включи апарата. Превъртя по цялата скала, но до ушите ни достигна само слабо пропукване, причинено от атмосферните смущения. Шофьорът запротестира не трябваше да бързаш, може да си пропуснал някоя станция. Как не, отвърна готвачът. Беше възрастен чернокош с добродушна усмивка. Изобщо не обърна внимание на шофьора, а продължи да се взира през панорамната витрина, която заемаше цяла една стена на ресторантчето. На паркинга се бяха разположили 7-8 тежки камиона. Моторите им работеха на малки обороти, сякаш мъркаха гигантски котки. Имаше няколко мака, един хемингуи и 4-5 трео. Камионите с ремаркета, пътуващи из цялата страна, скуп регистрационни номера и касовълнови антени отзад. Колата на хлапетата лежеше преобърната на покрива си, след като беше издълбала в чекъла дълбоки дагообразни следи. Приличаше на неузнаваема купчина желязо. На входа на паркинга стоеше смазан кадилак. Собственикът му се блещеше през пропуканото стъкло като риба на сухо. На охото му висяха очила с рогови рамки. Посред паркинга лежеше момиче в розова рокля. То беше изкочило от кадилака и се бе впуснало в лодешки бяг, щом разбра, че колата ще се сблъска, но шансовете му бяха равни на нула. Гледката беше ужасяваща. Въпреки че момичето лежеше ничко, над тялото му кръжаха облаци мухи. Преди около час някакъв стар форт комби бе изтласкан през парилата на отсрещната страна на шосето. От тогава не бе минала никаква кола. Бариерата на магистралата не се виждаше от ресторанта, а телефонът не работеше. Не трябваше да бързаш протестираше шофьорът. Трябваше да. Точно в този момент Снотграс хукна. Скочи рязко и преобърна масата. Чашите за кафе се разбиха на пода, за харта се разхвърчава всички посоки. Очите му бяха изцъклени лудо, изкривената му уста бърбореше несвързано. Трябва да се измъкнем от тук, трябва да се измъкнем от тук, трябва да се измъкнем. Малкият извика, а приятелката му изпищя. Седях най-близо до вратата и успях да го сграбча за ризата, но той се отскубна беше така на вид, че би преминал дори през бронираната врата на банков сейф. Затръщна вратата и се втурна към канавката вляво. Два камиона моментално се впуснаха след него. А оспосите им бълваха тъмно кафяв дим към небето, огромните задни колела изхвърляха чакъла във всички посоки. Оставаха му още 5-6 крачки до края на паркинга. Снодграс се обърна и погледна назад, на лицето му се изписа ужас. Краката му се преплетоха, той се препъна и политна напред. Успя да се задържи, но вече беше късно. Един от нападателите забави ход, а другият атакува. Огромната решетка на радиатора проблясваше кръвожадно под слънчевите лъчи. Снотграс изкрещя. Писъкът му бе почти заглушен от силното бучене на дизеловия мотор. Камионът не го прегази. По-добре да го беше сторил. Огромната машина подхвърли Снотграс, както футболист при начален удар. За миг тялото му се очерта като раздърпано плашило на фона на нажежение от следобедното слънце небосвод, после се приземи в канавката. Спирачките на големия камион изкърцаха, като задъхано чудовище, предните колела заораха в чекъла и чудовището спря на сантиметри от витрината. Проклета гад! Момичето в сапарето изпищя и стисна бузите си с ръце. Пръстите й се впиваха в плата и превръщаха лицето й в гротескна маска. Някъде се струши стъкло. Обърнах се и видях шофьора, който стискаше така силно чашата, че тя стана на къщата в ръцете му. Струва ми се, че не съзнаваше какво прави. Мляко и кръв покапаха по бара. Чернокожият барман бе застинал до радиото с кърпа в ръка. На лицето му беше изписано изумление. Зъбите му проблясваха. За миг се възцари пълна тишина, нарушавана само от боботането на камиона, който се бе върнал при другарите си. Момичето заплака и всичко пак беше вред или поне малко по-нормално. Моята кола Камаро, модел 1971 година, стоеше смазана до неузнаваемост от другата страна на шосето. Все още я изплащах, но предполагам, че в момента това съвсем нямаше значение. В камионите нямаше хора. Слънчевите лъчи проблясваха и осветяваха празните кабини. Колялата се движеха от само себе си. Предпочитах да не мисля за това. В противен случай сигурно щях да полудея като снот грас. Изминаха два часа. Слънцето клонеше към хоризонта. Навън камионите патрулираха с запалени фарове, като описваха окръжности и осморки. Краката ми бяха изтръпнали, станах и се разходих по край бара, за да се разтъпча. После се настаних в едно сепаре до витрината. Ресторанчето се намираше недалеч от магистралата, зад него имаше бензиностанция, която зареждаше камионите с бензин и нафта. Шофьорите идваха тук да пият кафе и да се подкрепят. Нечий глас изрече колебливо. Господине, обърнах се и видях двете хлапета. Момчето беше около 19 годишно, с дълга коса и едва бола брада. Приятелката му изглеждаше още по-млада. Кажете, какво се случи с вас? Свих рамене и отвърнах. Движех се по магистралата към Нелсън. Някакъв камион ме настигна. Виждах го отдалеч в огледалото. Движеше се с огромна скорост. Моторът му се чуваше от няколко километра. Камионът профуча покрай един фолксваген и направо го помете от шосето с ремаркето си. Все едно някои събори с пръсти хартияно топче от масата. Помислих, че и камионът ще излети в пропаста. Никой шофьор не би могъл да го държи след този удар с ремаркето. Ала не се случи нищо. Фолксвагенът се преобърна няколко пъти и избухна, а камионът се нахвърли върху следващата кола, която пътуваше в същата посока. Застигаше ме бързо и бях принуден да свия в отклонението. Усмихнах се кисело. От всички възможни места попаднах точно на паркинг за камиони. От трън, та на глок. Момичето преглътна и каза. Видяхме голям автобус, който се движеше в обратна посока и помиташе кулите. Те се подпалваха и избухваха, но преди това автобусът. Убиваше хората в тях. Голям автобус. Това беше нещо ново. И страшно. Внезапно камионите навън запалиха едновременно фаровете и заляха паркинга с призрачна светлина, която се отразяваше от броните им. Продължаваха да патрулират напред-назад и ръмжаха сърдито. Светлините им блестяха като очи в сгъстяващия се мрак, а тъмните ремаркета напомняха прегърбени, готови за атака праисторически чудовища. Барманът прошепна. Не е ли опасно да палим лампите? Опитай и ще разбереш, отвърнах аз. Чернокожият штракна електрическите ключове и над нас светнаха цяла редица на плюти от мухи глобуси. В същото време отвън запремигва неоновата реклама, бензиностанция и ресторант. При Конаит можете да хапнете добре, не се случи нищо. Камионите продължаваха обиколките си. Има нещо мътно в тази работа. Шофьорът се смъкна от стола и започна да се разхожда. Ръката му беше превързана с червена кърпа, каквито носят механиците. До сега съм си нямал неприятности с моята каруца. Слушала ме екрантата. Отбих се тук към един и половина да хапна спагети и глей, какво стана. Размаха ръце, Кърпата се развяваше във въздуха. Собственият ми камион е сега вън с Познавам го по слабата лява задна светлина. Карам го от 6 години, но ако прекрачи този прак, това е само началото, промълви барманът. Очите му бяха премрежени и непроницаеми. Положението е сериозно, щом туя радио не работи. Те първа се започва. Лицето на момичето пребледня като вар. Побърза да каже. Това все още не означава нищо. Каква ли е причината? Лицето на шофьора беше угрижено. Може би някакви електрически бури в атмосферата. Или пък опити с ядрено оръжие, а може би камионите са полудели, отвърнах аз. Беше около 7 часа. Приближих се до бармана. Как сме с храната? Ще стигнали, ако се наложи да останем тук известно време. Челото му се смръщи умислено. За сега сме добре. Вчера докарах продукти. Имаме 200-300 сандвича, консервирани плодове и зеленчуци, овесени ядки и яйца. Млякото е малко, но водата се изпомпва от кладенец. Ако се наложи, пътимата можем да изкараме около месец. Шофьорът се приближи и примига срещу нас. Нямам кьорава цигара. Онзи автомат. Не, сър. Той не е мой автомат. Дръпна се барманът. Шофьорът държеше железен лост, който бе измъкнал от склада в дъното на ресторанта и се отправи с него към машината малкият се приближи до лъскавия джубокс и пусна монета от 25 цента. Разнесе се гласът на Джон Фогарти, който пееше за щастието да си роден край езерото. Отпуснах се на стола и погледнах към витрината. Гледката никак не ме зарадва. Към патрулиращите камиони се беше присъединил пикап Шевролет, който приличаше на малко пони сред стадо Едри в прегатни коне. Наблюдавах го как прегази невъзмутимо тялото на момичето от кадилака. А после отвърнах очи. Та ние сме ги създали, Извика отчаяно момичето. Те не могат да ни унищожат. Малкият ти нареди да мълчи. Шофьорът успя да разбие автомата и си взе 6-7 пакета цигари. Отвори един, а другите натъпка в джобовете си. Беше толкова настървен, че не можах да разбера дали се кани да изпуши цигарите или да ги изгълта. Автоматичната ръчка на грамофона постави нова плоча. Беше 8 часа. В 8.30 електричеството угасна. Момичето изпищя, викът и бе моментално заглушен. Сякаш приятелят и притисна с ръка устата й. Грамофонът спря с дълбок провлачен стон. Какво за бога? възкликна шофьорът. Барман, извиках аз. Имаш ли свещи? Чакай да потърся. Ето, дръж. Поех свещите, запалихме ги и се заехме да ги поставим наоколо. Предупредих ги. Внимавайте. Ако запалим ресторанта, ще си навлечем страшна беля на главата. Барманът мрачно се изсмя. В това можеш да си абсолютно сигурен. Наредихме свещите навсякъде. Малкият и приятелката му се притиснаха един до друг, а шофьорът наблюдаваше през задната врата шестеново дошли тежкотоварни камиона, които сновяха между бетонните островчета на бензиновите колонки. Това променя нещата, нали? Процедих аз. Точно така, особено ако кабелите са прекъснати. Толкова ли е страшно? Сандвичите ще изкарат три дни, също и месото, и яйцата. За консервите и сухата храна няма опасност. Но той не е най-страшното. Без електрическата помпа ще останем без вода. Колко време ще издържим? Без вода. Не повече от седмица. Напълнете всички съдове и сточете до край водата от крановете. Къде са туалетните? Водата в казанчетата също може да се пие. Служебното помещение е в дъното, но мъжката и дамската туалетна са отвън. Чак до сервиза ли? Все още не бях психически подготвен за такъв дълъг преход. Не е малко в страни от ресторанта. Дай ми някакъв съд. Барманът намери две подсинковани кофи. Малкият се приближи до нас. Какво си намислил? Трябва да съберем всичката вода и да се запасим. Дай ми кофата. Джери, изпищя момичето. Не дей. Малкият я погледна. Тя млъкна, взе книжна салфетка и започна да я къса по краищата. Шофьорът беше запалил нова цигара. Взираше се в пода с идиотска усмивка, но не предложи услугите си. Отидохме до задния вход, откъдето бях влязал същия този следобед. Спряхме за миг, и се загледахме в патрулиращите камиони. Гигантските им сенки ту се приближаваха, ту се отдалечаваха. Сега е моментът, прошепна Джери. Допря ръката си до моята, усетих мускулите му. Играеха и се напрягаха като изопнати стоманени жици. Ако го блъснах, щеше да отлети право в небето. Не се бой, посъветвах го аз. Малкият се опита да се усмихне, устните му се изкривиха в жалка гримаса, но и това все пак беше нещо. Давай, втурнахме се навън лъхна и хладен нощен въздух. В тревата свираха штурци, в канавката подскачаха и крякаха жаби. Навън ревът на камионите звучеше по-силно, по-заплашително, сякаш виеха диви зварове. Гледано отвътре всичко изглеждаше като на шега, но действителността беше страшна, можехме да загинем. Промъкнахме се по край облицованата с плочки външна стена, прикривайки се под сянката на тесния навес. Колата ми се гушеше до ветроопорната преграда отвъд шосето, Пътният знак хвърляше от блясъци върху изкривения метал и локвичките бензин и масло. Прошепнах на Джери. Влез в дамската туалетна. Напълни кофата от казанчето и чакай. Равномерното бучене на дизеловите мотори не секваше. Звукът беше измъмлив. Струваше ми се, че се приближават. Но това беше само ехото, което отекваше в стените на сградата. Разстоянието беше едва 600 метра, но ми се стори много по-голямо. Джери влезе в дамската туалетна, а след секунда и аз достигнах целта си. Почувствах как мускулите ми се отпускат, въздъхнах с облегчение. От огледалото ме гледаше напрегнато бледо лице с потъмнели очи. Вдигнах порцелановия капак и напълних кофата. Отлях малко, за да не се разплиска, и се приближих до вратата. «Хей, тук ли си?» «Да», – прошепна той. «Да тръгваме». Отново излязохме навън. Не бяхме направили и шест крачки, когато ни заслепиха ярки светлини. Камионът се бе приближил незабелязано, Огромните колела се плъзгаха безшумно по чакъла. Беше ни устроил засада и веднага се нахвърли върху нас. Фаровете му блестяха като безмилостни очи, огромната хромирана решетка на радиатора сякаш се зъбеше свирепо. Джери се вцепени, на лицето му се изписа ужас, зениците на безизразните му очи се превърнаха в дребни точици. Блъснах го с всички сили, кофата му се разля. Бягай! Боботането на дизеловия мотор прерасна във вой. Пресегнах се през рамото му и понечих да отворя вратата, но преди още да я докосна, някой я отвори отвътре. Малкият се хвърли напред, а аз светкавично се вмъкнах след него. Обърнах се и видях как камионът, голям Питър Бил с висока кабина, се блъсна във външната стена и откърти облицовката й. Дочухме оглушителен режещ звук, сякаш гигантски ногти дращаха някаква дъска. Предният калник и яглите на радиатора се врязаха във все още отворената врата, стъклото се разби на хиляди парчета, а стоманените панти се смачкаха като цигара на хартия. Вратата полетя в нощта, както в абстрактните картини надали. Камионът даде газ и потегли към предната част на паркинга, а оспухът му трещеше като автомат, долавяха се нотки на разочарование и гняв. Джери остави кофата и, потръпвайки, се отпусна в прегръдките на приятелката си. Сърцето ми сякаш щеше да се пръсне, краката ми се подкосяваха. Колкото до водата, Двамата общо бяхме донесли около кофа и четвърт, което едва ли си струваше огромния риск. Обърнах се към бармана. Трябва да барикадираме вратата. Имаш ли нещо, което може да ни послужи за тази цел? Ами! Шофьорът се намеси. Защо? Колелата на големите камиони изобщо не могат да се проврат през вратата. Големите камиони не ме притесняват. Шофьорът започна да търси цигара из джобовете си. В склада има няколко листа за външна облицовка, отвърна барманат. Шефът се канеше да прави барака за бутилките с газ. Ще ги струпаме и ще ги затиснем с сепаретата. Дано да ни помогне, процеди шофьорът. Работата ни отне около час, като накрая се включиха всички, дори и момичето. Барикадата беше доста солидна, но на всички беше ясно, че няма да ни спаси, ако някой камион се вреже в нея с пълна скорост. Три от оцелелите сепарета все още стояха до голямата панорамна витрина и аз се настаних в едно от тях. Часовникът над бара беше спрял на 8.32, но предполагах, че е около 10 часа. Отвън камионите патрулираха с ръмжене. Някои се отправяха забързано в неизвестна посока. Пристигаха други. Появиха се три пикапа, които обикаляха наперено сред по-големите си събратя. Главата ми започна да клюма. Вместо овце започнах да броя камиони. Колко са в един щат и колко? В цяла Америка. Камиони с ремаркета, пикапи, открити товарни платформи, между градски и тежкотонажни, стотици хиляди военни машини и автобуси. Представях си кошмар на гледка. Автобус от градския транспорт стъпил с двете колела на тротуара, с яростен рев помита като кегли ужасените пешеходци. Отърсих се от кошмара и потънах в лек, неспокоен сън. Сигурно беше призори, когато дочух писъците на снодграс. Тънкият лунен сърп проблясваше с хладна светлина през гонените от вятъра облаци. Долових някакъв нов звук. Монотонното дранчене пригласяше на гърления рев на работещите на празен ход мотори. Потърсих източника му и съзрях машина за балиране на сено, която обикаляше около клюмналия пътен знак. Лунните лъчи се отразяваха от заострените, въртящи се спици на пакетиращото устройство. Пак този вопъл. Несъмнено идваше от канавката. Помощ! Момичето се сепна. Какво беше това? Нищо, отвърнах аз. Помощ! Господи, прошепна тя. Той е още жив. Живе, не беше нужно да го видя. Представях си ясно как Снотграс лежи измъкнат на половина от канавката, с чупени крака и гръбнак, грижливо изгладеният му костюм е покрит с засъхнала кал, бледото му измъчено лице е обърнато към равнодушната луна. Така ли? Не чувам нищо. Момичето втренчи в мен обвиняващ поглед. Как можеш да си толкова жестокосърдечен? Посочих с пръст към приятеля й. Ако го събудиш, той може да чуе нещо и да излезе навън. Може би точно това искаш. Лицето й потръпна конвулсивно, сякаш прободено от невидими игли. Прошепна. Навън няма никой, абсолютно никой. Върна се при приятеля си и притисна глава до гърдите му. Той я прегърна в полусън. Другите не се събуждаха. Стенанията. Воплите и писъците на Снотграс дълго огласяха нощта, после всичко отихна. Съмна се. Пристигнал беше още един камион с огромна платформа за превозване на леки коли. Към него се присъедини и булдозер. Това никак не ми хареса. Шофьорът се приближи, подръпна ме за ръкава и прошепна възбудено: Ела да видиш! Другите още спяха. Заведеме в склада в дъното на салона. Зоната се охраняваше от десетина камиона. Отначало не забелязах нищо ново. Погледни там, посочи той. Веднага разбрах какво иска да каже. Един от пикапите беше спрял стоеше тромав и неподвижен и вече не изглеждаше толкова страшен. Сигурно е свършил бензина. Точно така, приятелче. Не могат да се зареждат сами. Намерихме имцаката, трябва само да изчакаме. Той се ухили и забърка из джобовете си за цигара. Беше към 9 часа, тък му закусвах с останали от предишния ден сладкиш. Внезапно някакъв клаксон започна да свири, издаваше протяжни вибриращи звуци, които сякаш се врязваха в черепа ми. Приближихме се до витрината и погледнахме навън. Камионите бяха неподвижни, моторите им работеха на празен ход. Един от тях, с червена кабина, беше спрял почти върху тясната ивица трева между ресторанта и паркинга. От толкова близко разстояние квадратният му радиатор изглеждаше огромен и квадратен. Колелата му достигаха почти човешки бой. Клаксонът отново нададе вой. Безмилостните настървени сигнали връхлитаха върху нас и кънтяха наоколо. Стори ми се, че долавям някаква закономерност, редуващи се къси и дълги ритмични подсвирквания. Това е поморза, внезапно възкликна Джери. Шофьорът го изгледа недоверчиво. Откъде знаеш? Хлапето леко се изчерви. Учил съм като скаут. Ти ли? Не може да бъде. Шофьорът поклати глава. Прекъснах го нетърпеливо. Няма значение. Спомняш ли си достатъчно, за да? Разбира се. Искам да послушам малко. Дайте ми молив. Барманът му подаде писалка и Джери започна да пише букви върху книжна салфетка. След малко повдигна главата си. Повтаря все едно и също. Внимание, внимание. Трябва да изчакаме. Зачакахме. Клаксонът продължаваше да сипе точки и тирета в утринната тишина. След малко редът им се промени и малкият отново взе да пише. Надвесени нетърпеливо над главата му, наблюдавахме как върху хартията се появи посланието на нашите неприятели. Някой трябва да помпа гориво няма да му причиним зло. Цялото гориво трябва да се изпомпа веднага. Сега някой трябва да помпа гориво. Клаксонът продължи да сигнализира, но Джери спря да пише и каза. Отново повтаря «Внимание, внимание». Камионът продължаваше да повтаря съобщението. Заповедническият му тон не ми се нравеше. Написаните с печатни букви думи изглеждаха механични и безмилостни. Те не търпяха компромиси. Какво ще правим? Нищо, отвърна шофьорът. Лицето му се изкриви от възбуда. Единственият изход е да изчакаме. Бензинът им трябва да е привършил. Една от най-малките коли вече спря. Ще трябва само да. Клаксонът млъкна. Камионът се върна на заден ход при другарите си, които очакваха решението ни, наредени в полукръг с насочени към нас фарове. Там има и булдозър, отбелязах аз. Джери втренчи уплашен поглед в мен. Нима мислиш, че ще атакуват ресторанта? Обеден съм, Малкият се обърна към бармана. Няма да го направят, нали? Чернокожият свира мене. Да гласуваме, заяви шофьорът. По дяволите това е чисто изнудване. Нужно е само малко търпение. Повтаряше една и съща фраза непрекъснато, като заклинание. Съгласен съм, отвърнах аз. Гласувайте. Шофьорът моментално вдигна ръка. Ще чакаме. Струва ми се, че ще се наложи да ги заредим с гориво, обадих се аз. Така ще можем да изчакаме по-добра възможност да се измъкнем. Обърнах се към бармана. Той рече. Да стоим тук. Нима искаш да им станем роби. Те целят точно това. Нима искаш да прекараш остатъка от живота си в сменяне на бензинови филтри всеки път, когато някое от тези същества надуе клаксона си. Тази работа не е за мене. Той хвърли мрачен поглед през витрината. Остави ги да пукнат от глад. Беше ред на малкия и приятелката му. Мисля, че е прав. Това е единственият начин да ги спрем. Явно не са останали хора, които да ни се притекат на помощ, иначе отдавна щяха да го направят. Един бог знае как е по другите градове. Момичето навярно си представи смазания с грас. Затова побърза да кимне и се притисна към приятеля си. В такъв случай оставаме, заявих аз. Отидох до автомата за цигари и взех един пакет, без да гледам марката, преди години се бях отказал от пушенето, но точно сега беше моментът да започна отново. Острият дим раздразни дробовете ми. Изминаха 20 минути, които ми се сториха безкрайни. Камионите пред ресторанта бяха застинали в очакване, а останалите вече се скупчваха около бензиновите колонки. Мисля, че блафираха, рече шофьорът. Просто равномерното бръмчене на камионите внезапно прерасна в пронизителен вой. Звук на двигател, който ту увеличаваше, ту намаляваше оборотите си. Булдозерът, Стоманените гасенични вариги дранчаха, машината приличаше на огромна оса, която отразяваше слънчевите лъчи. Направи завой и застана с лице към нас. От късия му ауспух изригна облак черен дим. Ще ни нападне, смаяно прошепна шофьорът. На лицето му се изписа безкрайно изумление. Наистина ще ни нападне. Извиках му. Бягай назад. Скри се зад бара. Булдозерът продължаваше да форсира двигателя си лостовете за скоростите се движиха сами. Над ауспуха трептеше на жижен въздух. Внезапно машината повдигна тежкия, покрит със засъхнала кал стоманен скрепер и с яростен вой се устреми право към нас. «Бягайте зад бара!» – блъснах шофьора с всичка сила и това накара останалите да се отърсят от вцепенението си. Тясна пътечка от бетон отделяше паркинга от тревната площ. Булдозерът я прегази, вдигна скрепера и нанесе фронтален удар в фасадата на ресторанта. Витрината се пръсна с тежък задавен звук, обсипаха ни къщета стъкло. Дървената рамка се превърна в трещици. Един от окачените на тавана глобуси се разби и ни засипа с дъжд от стъкълца. Порцелановите съдове излетяха от полиците. Момичето пищеше, но отмереният оглушителен рев на булдозера почти заглушаваше гласа му. Машината се оттегли на заден ход – Варигите издранчаха през разораната мурава. После отново се втурна напред, удари и разхвърли оцелелите се парета. Стъклената витрина с изложените сладки падна от бара, на пода се разпиляха триъгълни парчета торта. Чернокожият се беше свил зад бара. Очите му бяха затворени. Джери прегръщаше момичето. Шофьорът се бе изцъклил от страх, устните му ломотеха несвързано. Трябва да ги спрем. Кажете им, че ще се подчиним, ще направим всичко. Май сме закъснели. Булдозерът включи на задна скорост и се приготви за нова атака. Новите вглъбнатини на скрепера отразяваха слънчевите лъчи, сякаш предаваха светлинни сигнали. Машината ни нападна с оглушителен рев и този път повали главната подпора вляво от мястото, където доскоро се намираше витрината. Част от покрива се срути с оглушителен грохот. Понесоха се облаци прах и мазилка. Булдозерът се отдръпна. Наредените зад него камиони бяха застанали в напрегнато очакване. Разтърсих бармана и извиках: Къде са варелите с нафта? Котлоните в ресторанта бяха газови, но преди бях забелязал душниците на пещ с въздушно загряване. Провери в дъното на склада. Сграбчих младежа. Тръгвай с мен. Изтичахме в склада. Булдозерът връхлетя отново и сградата потрепера. Още няколко такива удара. И щеше да се разположи пред бара на чашка кафе. Двата 200-литрови варела с кранчета бяха свързани с пеща, Наредих на Джери да донесе кашона с празни бутилки, който бях видял до задния вход. Междувременно смъкнах ризата си и я накъсах на ивици. Булдозерът продължаваше атаката си и всеки удар се придружаваше от ново срутване. Отвъртях кранчетата и напълних четири бутилки. Джери натъпка парцалите в тях. Попитах го дали е играл в футбол. В гимназията играехме. Прекрасно! Представи се, че нападаш от пета позиция. Върнахме се обратно в ресторанта. В фасадата зееше огромна дупка, натрошените стъкла блещукаха като диаманти. Тежка града препречваше диагонална отвора и булдозерът се готвеше да я отметне. Хрумна ми, че този път не ще се спре, докато не превърне високите столчета в трески и не унищожи самия бар. Коленичихме и се приготвихме да хвърлим бутилките. Извиках на шофьора. Запали фитилите. Той извади кибрита си, но го изпусна. Ръцете му трепереха. Барманът вдигна кутийката, запали клечка и я поднесе към напоените парцали, които моментално пламнаха. Изтичахме навън, Джери малко ме изпревари. Разбитите стъкла хрущяха под краката ни. Задави миризмата на загрято дизелово гориво. Всичко наоколо беше неестествено ярко и шумно. Булдозерът връхлетя върху сградата. Джери се промъкна под гредата. За миг тялото му се открои пред зиналата разгневена стоманена паст. Спуснах се вдясно. Малкият хвърли първата бутилка, но не улучи. Втората попадна в скрепера, но горящата течност се плисна върху булдозера, без да му навреди. Джери се опита да избяга, но след секунда машината връхлетя върху него като някакъв разгневен 4 тонен вишно. Малкият размаха ръце и изчезна, премазан от стоманеното чудовище. Изображението на индийския бог вишно така екзалтирало богомолците, че те се хвърляли под колесницата му, бележка на преводача. Финтирах и запратих едната бутилка в кабината, а другата право в двигателя. Те се взривиха едновременно и избухна висок пламък. За микревът на мотора прерасна в почти човешки война ярост и болка. Булдозерът се завъртя стремглаво в полукръг, отнесе левия ъгъл на ресторанта, а сетне се отправи с клатушкане в канавката. Стоманените гасенични вариги бяха опръскани с със съсирена кръв, а на мястото на момчето се мъдреше нещо, наподобяващо смачкам пешкир. Пламъци изригнаха изпод капака и от кабината на булдозера, който избухна като гейзер, още преди да стигне канала. Залитнах и изтичах назад, като едва не се препънах в отломките. Усетих странна миризма, примесена с тази на горящ петрол. Бях се подпалил. Сграбчих някаква покривка и омотах около косата си. Втурнах се зад бара и забих с такава сила главата си по тумивалника, че едва не си счупих черепа. Момичето непрекъснато повтаряше името на Джери. Писъците извучаха като безумна молитва. Обърнах се на време, за да видя как огромен товарен камион приближава бавно към зиналата фасада на ресторанта. Шофьорът изпищя и се втурна към страничния изход. Не дей, извика барманът. Не излизай! Но шофьорът вече тичеше към полето отвъд канала. Малкият камион с надпис – автоматична паралния Вонг сигурно се беше спотайвал зад вратата и го прегази, преди още да разберем какво става. После се оттегли, а сгърченото тяло на шофьора остана да лежи на земята. Камионът го беше размазал до неузнаваемост. Товарният камион премина бавно през бетонния прак. Стъпка тревата и останките на Джери и спря, напъхал огромната си муцуна в ресторанта. Внезапно се разнесе пронизителен вой, последван от нови сигнали. Спри, Изхленчи момичето. Спри, спри, моля те. Но сигналите не спираха. Само след миг разбрах, че предава същото съобщение. Искаше някой да нахрани него и другарите му. Ще се подчиня, заявих аз. Отключени ли са помпите? Барманът кимна. Беше остарял с 50 години. Не, не дей, изкрещя момичето и се хвърли към мен. Трябва да ги спреш. Удряй ги, цели ги, смажи ги. Гласът ти е потрепера. От гърдите й се изтръгна пронизително стенание, изпълнено с болка от претърпяната загуба. Барманът я прегърна. Заобиколих бара, като си проправях път през развалините и се запътих към задния вход. Излязох навън, усетих топлите лъчи на слънцето. Сърцето ми биеше лудо. Искаше ми се да запаля още една цигара, но пушенето при бензиновите помпи е забранено. Камионите продължаваха да чакат, строени в редици. Малкият им другар клечеше срещу мен и ръмжеше като сърдито ловджийско куче. Едно погрешно движение и с мен беше свършено. Слънцето проблясваше в безизразното предно стъкло. Потръпнах, стори ми се, че в мен се взира лицето на идиот. Включих помпата и измъкнах струйника, отвъртях капачката на първия резервуар и започнах да изпомпвам гориво. След половин час пресуших първата помпа и минах на втората. Редуваха се бензинови и дизелови двигатели, Край мен се нижеше безкрайна върволица камиони. Започнах да осъзнавам, че по цялата земя хората биваха принудени да им се подчиняват, а бонтарите лежаха мъртви като шофьора, премазан от тежки гасенични вариги. Втората помпа се изчерпа, заех се с третата. Слънцето препичаше нетърпимо, главата ми се блъскаше от бензиновите изпарения. В меката вдлъбнатина между палеца и показалеца ми се надигнаха мехури. Но камионите не можеха да знаят това. Те разбираха само от пробити аоспуси, стари гарнитури и заледени кардани. Нужно им бе да знаят само едно за бившите си господари и те го знаеха. Можехме да бъдем убивани. Последният резервуар беше изпомпан до край, хвърлих маркуча на земята. Камионите продължаваха да чакат, строени зад ъгъла. Извих глава, за да раздвижа схванатия си врат и се облещих. Опашката от камиони излизаше от паркинга, продължаваше нагоре по шосето и се губеше в далечината. Колите бяха заели и трите платна. Кошмарната гледка напомняше задръстванията по магистралите на Лос-Анджелес през върховите часове. В далечината въздухът трепереше от зловонните им газове. Свърши се, извиках. Всичкият бензин свърши, момчета. Дочух оглушителен тътен, който разтърси земята. В бензиностанцията влизаше сребриста цистерна с надпис «Зареждайте с авиационен бензин Philips 66». От задната й е част тупна тежък мъркуч. Вдигнах го и го прикрепих към захранващата помпа на първата колонка. Цистерната започна да изпомпва гориво. Дрехите ми се просмукаха с отвратителната миризма на петрола. Навярно загиващите динозаври са усещали същото зловоние, когато са потъвали в земни недра. Напълних и другите помпи и отново се залових за работа. Постепенно съзнанието ми се замъгли, загубих представа за времето и за броя на камионите. Свалях капачката, натиквах маркуча в резервуара, помпах, докато горещата мазна течност започваше да прелива навън, после отново завинтвах капачката. Мехурите под ланите ми се спукаха, тънки струйки гной изтекоха към китките ми. Главата ми пулсираше като развален зъб, стомахът ми се повдигаше безпомощно от миризмата на въглеводорода. Щях да припадна и това щеше да ме погуби. Трябваше да помпам, докато пукна. Усетих нечи ръце на раменете си, черните ръце на бармана. Влез вътре, каза той. Почини си. Ще те замествам, докато се мръкне. Опитай се да поспиш. Отстъпих му мястото си и му връчих мъркуче. Но сънят не идва. Момичето се е проснало въгъла и спи, подложило под главата си покривка за маса. Сгърченото му лице не се отпуска дори в съня. Това е вечното, неостаряващо лице на войнишкото момиче. Скоро ще трябва да я събудя. Смрачава се, а барманът работи вече 5 часа. Камионите продължават да прииждат. Поглеждам през разбитата витрина, Светлините на фаровете им се нижат в далечината и блещукат като кехлибари в сгъстяващия се мрак. Навярно върволицата им стига чак до бариерата, а може би и по-далеч. Момичето ще трябва да се редува с нас, ще я науча да работи с помпата. Вероятно ще се противи, но в края на краищата ще се съгласи, защото иска да остане жива. Барманът беше казал, Нима искаш да им станем роби. Те целят точно това. Нима искаш да прекараш остатъка от живота си в сменяне на бензинови филтри всеки път, когато някой от тях надуе клаксона. Може би сега ще бъде по-лесно да се доберем до канавката. Камионите са натъпкани плътно един до друг. Ще изтичаме през ливадите и блатата, където тежките машини ще затънат като мастодонти. И ще се върнем в пещерите. Ще рисуваме с въглен. Това е богът на луната. Това – дърво, а това – камион, който побеждава ловеца. Уви, дори и това е невъзможно. Сега целият свят е асфалтиран, дори спортните площадки. А за полетата, блатата и непроходимите гори са изобретени танкове, бронирани в съдаходи, екипирани с лазери, мазери и терморадари. И постепенно машините ще превърнат нашия свят в свой. Представям си как безкрайна върволица от камиони запълва с пясък блатото у кефеноки. Булдозерите унищожават паркове и резервати, отъпкват земята и превръщат планетата в необятна равнина. Тогава пристигат господарите им. Но те са само машини. Независимо от чудото, което ги е преобразило, от съзнанието за надмощие, което сме им дали, те не могат да се възпроизвеждат. След 50-60 години ще се превърнат в безобидни ръждясали корпуси, в каменени останки, които ще бъдат замерени с камъни и заплювани от свободните хора. Притварям очил си представям конвейерите в Детройт и в Дирбурн, в Янгстаун и Макинак, където работници монтират нови камиони. Хората дори нямат определено работно време. Просто стоят до машините, докато рухнат и бъдат заменени от други. Бармана започна да се улюлява. И той не е в първа младост. Ще трябва да събуди момичето. На изток два самолета чертаят сребристи линии върху смрачаващото се небе. Иска ми се да вярвам, че ги управляват хора.